система. Възраждане Варна публикува списък с имена на учители, които са участвали в подписка срещу промените в закона за предучилищното и училищното образование. Знаете, такива промени бяха приети наскоро. В тях беше записано, че се забранява, цитирам тук, да се извършва пропаганда, популяризиране или подстрекаване по какъвто и да е начин, пряко или косвено, на идеи и възгледи, свързани с нетрадиционна сексуална ориентация и или определена на полова идентичност, различна от биологичната. Беше записана и дефиниция за такава нетрадиционна ориентация, дефиниция, която също се оспорва. Към въпросния списък, виждате го в момента в кадър, имаше въпрос към родителите дали биха поверили децата си на хора, които настояват да пропагандират. Има и призив към тях да търсят обяснение от директори за хората, които са подписали и които работят в български училища. В текста, всъщност, учителите са изразили мнение срещу закона. Наречени са паразитиращи джендери, а в обращение в социалните мрежи лидера на Възраждане ги нарече престъпници. Ще говорим сега с един от учителите в този списък. Ще говорим и с автора, с инициатора на подписката, който е в нашото студио. Казвам добро утро на Борис Илиев. Малко по-късно ще чуем и госпожа Снежана Славчева, един от варненските учители в този списък. За начало на разговора обаче, господин Илиев, надявам се нищо против нямате, да чуем думи на Костадин Костадинов от вчера. Целта е родителите да знаят кои са учителите, които искат да прокарват такава хомосексуална пропаганда. Ние ще пуснем сигнал срещу тези, които са организирали тази подписка и срещу всеки един от тези, които се е подписал вътре, защото те не са 26, те са над 400 човека. И така, вие по какво преподавате, господин Илиев? Аз преподавам български език и литература в НПМГ, т.е. Националната природо-математическа гимназия. И на чист литературен български език слагате ли заплаха, призив за разправа срещу този списък? Приемате ли го по този начин? Ами, не знам по какъв друг начин бих могъл да го приема. При положение, че представители на парламентарно представена партия публикуват списък и аз искам да подчертая, големия проблем не е в това, че имената на колегите са оповестени, тъй като с подписването на тази петиция те са се съгласили имената им и позицията да бъде публична, да, разбира се. Да, тя не е скрита, тя е изявена публично, да. Да, разбира се, проблема не е в това. Проблема е в обидните квалификации, проблема е в заплахата с институционален тормоз. Проверката на прокуратурата смятате, че ще бъде институционален тормоз за вас? Не само. Призива към родителите и към директорите да вземат мерки за нарушения, които не са факт. Нарекоха ви престъпници, част от организирана престъпна група. Вие сам по себе си бихте ли търсили правата си в тази ситуация, ако не сте осъден български гражданин и не сте част от организирана престъпна група? Дали ще търсят правата си по съдебен път, зависи от колегите. Самия аз, преди да вляза в вашето студио, получих първата индивидуална заплаха по месенджер. Така ли? Кой ви заплашва с какво? Някакъв анонимен Фейсбук потребител, който е решил да каже, че моето здраве може да не продължи още дълго време. Може ли да прочетете дума по дума, освен ако няма някакви нецензурни, разбира се, има нецензурни изрази? То има нецензурни, разбира се, в началото, но аз ще прочета опитайте само да ги последното изречение. Като за по телевизията. Няма нищо българско в теб, а си един продажник, заради такива като теб България ще пада. Вместо да правиш подписки, замисли се за здравето си, че скоро може и да го нямаш. Значи, не е редно. Познавате ли този човек? Не го познавам. Не ви е приятел в социалните мрежи? Не. И тук важното е нещо съвсем различно. Важното е какви бяха аргументите, с които ние започнахме тази инициатива. Ще ми позволите съвсем малко отклонение. Една легендарна учителка по литература от класическата гимназия, госпожа Стамена Димова, Бог да я прости, казваше за нашата професия, за учителството така. Учителството е война. Да, война на доброто срещу невежеството, но е война. В която обаче война не всички средства са позволени. Едно от средствата, които не са позволени в тази война на учителството срещу невежеството, е това да налагаш на учениците си виждане, включително идеологическо, което ти споделяш. Да ги принуждаваш да го следват.
Надявам се да не шокирам вашите зрители, че до тук някак си сигурно с вносителите на допълненията в закона сме на едно мнение. Въпросът е, че тези текстове са написани така, че не е ясно каква е границата между налагане на някаква идеология, включително виждане за сексуалната ориентация на човека и обективното, научното и академичното обсъждане на тези въпроси в класната стая. Аз искам след секунди буквално ще пренесем текстовете от този закон във вашата практическа работа, да, като учител и в отношенията ви с вашите ученици. Но моля да коментирате аргумент, който чухме вчера от Възраждане. Става дума за приет закон. С тази подписка тези учители заявяват своето нежелание да спазват записането в този закон. Следователно, те са закононарушители, които нямат право да бъдат в българските училища, ако те заплашват да пропагандират нещо забранено от закона. Това е нелеп аргумент и ще ви кажа защо. Поради две причини. Първата причина е, има разлика между това да не спазваш закон и това да не си съгласен с закон. Аз не съм съгласен с много закони и с много подзаконови нормативни актове, касаещи моята професия, но ги спазвам. И втората причина, поради която аргумента е нелеп, дори да допуснем, че някой от тези колеги е имал план да не спази закона, фактически той няма как да го е направил, защото учебната година не е започнала. Да. Ставаше дума по-скоро за намерение. Господин Илиев, вие самия вчера скрихте, може би не е... Да, защо не? Скрихте имената на хората, които са се подписали. Казахте, че го правите, за да няма злоупотреби. Дори и с това обаче не се ли засилва усещането, че става опасно човек да си казва мнението? Вие сам казахте преди малко, тези хора, позицията им е публична, те не са се крили. Само че това усещане не е просто усещане, то е реалност. Аз взех това решение и не се притеснявам пред вас и пред зрителите да кажа, че съм отговорен за това решение, но моята единствена цел и желание е колегите ми да се чувстват сигурни и защитени в една ситуация, която не е обичайна. Разбира се, когато ние внесем до съответните институции становището, заедно с подписалите, подкрепилите подписката ще са публични и всеки, който иска да се поинтересува кой е подкрепил, ще може да го направи в институциите, вероятно, включително по закона за достъп до обществена информация. Добре, ще продължим нашия разговор след малко. Нека само сега да включим в него и госпожа Снежана Славчева. Тя е учител по френски език в четвърта езикова гимназия Фредерик Жулио Кюри във Варна. Добро утро, госпожо Славчева. Вашето име е в този списък. Вие сте подписали тази подписка, след което сте видели името си, да, в списъка на Възраждане. Кажете как го приехте? Страхувате ли се, че е възможно от тук нататък и вие като господин Илиев да получавате заплашителни съобщения? Или пък директора на вашето училище наистина да ви потърси сметка, защо сте изразили гражданската си позиция? Или не толкова страх, колкото гняв и обида така има във вас в момент? Здравейте! Здравейте! Добро утро! Първо искам да изразя благодарност към колегата Борис Илиев за активната гражданска позиция и към всички, които подкрепиха тази петиция. Честно казано, когато видях първи призив към научните работници за подписване на такава петиция, си казах, защо няма и за учители? Защото вътре трябваше да има първата петиция трябваше да има само научни работници. Но след това, когато видях петицията на господин Илиев, с две ръце се разписах, така да се каже, защото отдавна чаках се такава позиция. Може ли да ни кажете защо се подписахте в тази подписка? Защо според вас този закон е вреден или пък опасен? И ми се иска да говорим с конкретни примери. Не знам дали във вашето училище, сред вашите ученици е имало, например, случаи на агресия на такъв тип сексуална основа между учениците. Но след този закон, според вас, ако дойде при вас дете, което каже... имам проблем с семейството си,
аз съм гей, но моите родители смятат, че съм болен, смятат, че могат да ме лекуват. Аз не мога да говоря с тях, мога ли да поговоря с вас? След този закон това, ако вие не го отпратите, ще бъде ли подстрекаване? Ако в друг казус, ако защитите пък дете, което е тормозено публично пред всички, това ще бъде ли пропаганда? Изобщо опитвам се да намеря практическите основания вие да сложите подписа си под тази позиция срещу закона. Първият мотив, заради който разписах тази позиция, е, че такава идеология, като така наречената джендър идеология, не съществува. Оттам не може да съществува и пропаганда за такава идеология. Бъркат се трите понятия идеология, пропаганда, информация. И не мога да си представя крещящата неграмотност от депутатите да бъркат научна информация с пропаганда. От Световната здравна организация още от 70-те години са признали различните видове сексуална ориентация не за отклонения, а за нещо нормално. Освен това, във всяко училище, аз лично, във всеки випуск, съм имала различни ученици. И винаги съм наблюдавала отношенията към тях. Един единствен път ми се е случвало да има агресия към такъв ученик, който, между другото, беше от по-малките класове, но агресията беше от класа, на който аз бях класна ръководител и реагирах на момент. След което тези проблеми просто не мога да кажа, че бяха потисени, но агресия повече нямаше. Сега този закон във вида, в който е приет, очаквате ли да промени това? Очаквате ли, например, ваши колеги да бъдат по-предпазливи тогава, когато трябва да защитят, да речем, ученик? Или по принцип по-предпазливи в изразяването на позиция? Предполагам, че ще има колеги, които ще се притеснят наистина от изразяването на такава позиция. Аз лично съм на мнение, че трябва винаги да защитаваме деца, които са претърпели агресия, защото това е начин да покажеш гражданска позиция и да не допускаме такива негативни явления в училище, защото всеки ден по телевизията и не само по телевизията, по всички медии наблюдаваме тази агресия. Добре, благодаря. С този закон всъщност ние няма да я потушим тази агресия. С този закон ще я увеличим, защото ще даде права на едни срещу други. Тоест привилегия, дори не права, а привилегия. Защото отнемаме права от едни и даваме привилегии на други. Добре, благодаря ви, госпожо Славчева, за това, че говорихте днес пред нашите зрители. Много от вашите колеги съвсем обяснимо във вчерашния ден се чувстваха доста притеснени. Господин Илиев, какви ще са последствията от всичко това, от този закон, от начина по който бяха разпространени имената на учителите? Чисто практически план, да. Чисто практически госпожа Славчева беше и достатъчно конкретна. Този закон може да засегне първо академичната ни работа по отделните предмети. Защото и по история, и по философия, и по биология се коментират, и това е разписано в учебните програми, въпроси около различни идеологии, не само тези. Ще означават ли новите текстове, че ти не просто не можеш да пропагандираш това, естествено, че не можеш да пропагандираш никаква идеология, но не можеш да си свършиш работата, за да обясниш възникването и историческото развитие на определена идеология. Тоест много широко е полето, в много което широко може да се смята, че закона е нарушен. Точно в хода така на Вие цитирахте в началото закона пряко или косвено. Да. Какво означава косвено? Докъде стига това определение косвено? И другото, вече в чисто човешката страна на отношението ни с учениците. Вижте, едва ли има родител или колега в нашата страна сега, който да смята, че работата на учителя е да влезе в класната стая и просто да си изпее урок. Не мога да опиша колко са случаите, в които
поради ред причини учениците се доверяват първо на класния си ръководител за личен проблем, включително такъв какъвто в момента обсъждаме, тогава ние не просто имаме право да вземем отношение и да участваме в процеса на личностното развитие, но това ни е нормативно вменено. Нека всеки, въпросът е как този закон сега би тълкувал такава намеса. Би влязал в противоречие с ред наредби на Министерството на образованието. Например, наредбата за приобщаващо образование, където когато има ученик такъв личностен проблем, всъщност разговорите, които започват да се водят с него, започват от класния ръководител. Mm-hmm. И чак след това следва процедура с педагогически съветник, психолог и така нататък. Така че този закон би могъл да създаде или да не създаде проблеми в зависимост от това как се тълкува. Аз съм учител по литература. Работата ми е да уча учениците как да тълкуват текст. И когато един текст е написан така, че да позволява много различни интерпретации, това би било добре за него, ако е художествен текст. Но не е добре за него, когато е нормативен текст. Когато е текст закона. На финала, с две думи, моля ви, защо според вас беше направено това с публикуването на списъка? Каква е целта му в крайна сметка? Нямам представа каква е целта. Може да е... Питайте тези, които са го направили. Логично, но резултатът е страх и напрежение, което беше, които бяха така внушени и на колегите, и на родителите. Разбрах. А страха е грешно състояние. Благодаря.